И здравейте, пичове, здравейте, аз съм Вили Гейминг и днес ще играем Roblox с тези момчета. И така. Преди да Да, аз съм Вили Гейминг. Преди да започнем, искам да харесате, да се абонирате и да пишете под коментарите дали ви харесва и така. Сега започваме. Са, пичове, знаете, тази игра от някой от вас ви е позната. Момчета, аз ще карам варненски тролей. Чакай. Еге, ако искаш, да направим един сървър такъв, ако можеш. Къде сте? Така. Линия 20. Пичове. Опа. Къде? Варненския тролей. Нищо, че не е 311, но ай са. Аз не знам колко минути имам. Така че, са, пичове, караме варненски тролей. Next stop, this server. Сега, пичове, от тук сме на... Ясно. Има един автобус зад мене. Момчета, аз отивам към ЖП гарата. Тук има един автобус. Тази игра доста променени неща има. Не съм влизал от... от колко време. Той аз имам една минута подранение. Падна ми терантата. Ужас. Пичове, подтегляме.
О! Ако искате, елате към мене. Идва някакъв тролей. Гледай, това е тролея. Електрически автобус. Не е Соларис. Да. Ще ми видите на видеото. Той се е блъсна. Аз да се сменя графитата. Се направя. Аз и Гето сме най-бързите шофьори. Не е вярно. О. Така, пичове, тръгваме. Момчета, лека ви заварена. Тук сме само варненци, бате. Само сме варненци. Пак. Аз аварирах, падна ми тарантата. Не! Снимам, бе! Ма не знам как. Знам. Баби, ти да знаеш как да обработвам видеа? И аз го нямам. Не, като има някой да псува, искам да правите пип! И там с някаква музика, нали? В началото и накрая. Не, ще направим както псува. Ще има пип! С мене? Ортак? Ортак?
Ние с Бобито се видяхме тук-що. Ай, ще карам една теранта. Мале, 60, 61, 62. И се плъска! Пуф! И сега като се блъсна, искам да имате пип на клипа, ако може. Тей, аз ще карам ман на линия 100 бати. Баби? Не е 100. Да. Къс? Мале! 100, 100, 100, 100! Вдигнах 100. Мани! Блъснах се. Тортата автобуси. Ох. Да сменим табелката. Айде газ. Той гето ми е ортак. По-лесно е с автобус. Ани! Прибих се. И така, пичове, сега караме. Пише до тука и клипа. Аз бях Вили Гейминг. Надявам се да ви харесва клипа и до скоро!